Народе с четирите въпросителни. Може би най-краткият и най-страшен израз, казвам за Боги. Народе на лица. Къде са ти църковните апостоли? Ние същите, с които ти преброди и страдалата измъчена земя, за да раздаша своята вяра, кръстоса слово на кама и кръст. Къде са ти църковните апостоли? Ние същите, които не веднъж и дваш, спасяваха ти от потери и предателства и помниха пътеките до всеки дом, за да раздаваш там сърце и огън. Къде са ти църковните апостоли? Да ти обуем и да тръгнем с тях по същата измъчена земя, сега от пустословия и лицемерни вопли на клетвопрестъпници, по-кръстовци и юди. Но трябва да си много чист, апостоле, за да повярва цял един народ в теб. И трябва да си много свят, апостоле, спечели от битката и тръгнеш по тепарки. И дирим ти царулите, апостоле, защото за тефтерчето сме много малки, а за камата ти не ни достига сила. Дано да ги намерим някой ден. Тогава всяко наше приземяване ще бъде извисяване към теб.